Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми колеги, през 2002 година сините предложиха 24 поправки на Конституцията и свикване на Велико народно събрание. Една част от тези предложения сега се повтарят. Може би обществото постепенно узрява за тези идеи. Има обаче огромен риск Велико народно събрание да не приеме никакви поправки, защото той приема поправки в Конституцията с квалифицирано мнозинство. Затова трябва да се извърши предварителна работа, трябва да има референдуми, допитвания до хората. Изобщо това в момента може да се окаже подмяна на истинската причина, която изведе хората на улиците. Ние сме дълбоко загрижени за решаването на това, което накара хората да излязат. И да го повторим. Това са високите сметки за ток, това е загубата на работните места, това е обезценяването на доходите и тяхното замразяване в продължение на близо 4 години. Това е основната причина, поради която хората излязаха на улиците, а не Велико народно събрание да искат. Как Великото народно събрание ще им даде работни места? Никак. От тази гледна точка, аз искам да върна вниманието върху въпросите, които трябва да бъдат решени. И то не точно от Народното събрание, огромна отговорността на президента на страната. По силата на Конституцията, президента трябва да започне консултации. И ние се обръщаме към него. Тези приказки за националния консенсус и за кръглата маса да бъдат реализирани в рамките на съществуващите действащи конституции, които са способни да защитат основните права и свободи на хората. Това е първия критерий от Копенхаген, който България изпълни, за да бъде член на Европейския съюз. Ако това е така, президента следва да покани всички и да чуе всички мнения на протестиращите. Трябва да вземе становищата на изпълнителната власт, на отделните министри, на хората от контролните органи, на ръководствата, да направи консултации с организациите на работодателите, с профсъюзите, с политическите партии и да представи идеите си за този консенсус, който е необходим за излизане от тази криза. Това е по-ценно, отколкото тези неща, които в момента се предлагат. Нужен е консенсус да започне битка срещу монополите и срещу злоупотребите им с господстващо положение. Каква е гаранцията, че следващото Народно събрание ще започне тази битка, ако предварително не се формира този консенсус? От тази гледна точка, да се върнем към мерките, които правителството, което си подава оставката, предложи. Ключови мерки се оказаха неизпълними. Например, отнемането на лиценза на ЧЕС. Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, ясно съзнавайки, че не може така да отнеме лиценза на ЧЕС, обяви процедури и влезе в изискванията на закона. Което подсказва, че не може да започне легитимна битка с монополите, ако няма промяна в законодателството. ДКЕВР трябва да измине дълъг път, за да отнеме този лиценз. Тоест излиза, че министър-председателя е бил заблуден или заблуди общественото мнение, казвайки, че отнема лиценза. Втората мярка. Той обеща сваляне на цените с 8%. Настръхнаха веднага банките кредитори. Особено Париба, за която тук сме говорили. Те си искат парите. ДКЕВР казва, че едва ли търсят резерви, но едва ли ще намалят цените. Тоест и втората ключова мярка се оказва, изглежда заблуден премиера да я предлага на вниманието на обществото. Дали това не е истинската причина да се подаде оставка? Обстоятелството, че не могат да се намерят верните решения в настоящия изключително труден момент. Ние предлагаме, ние сме дълбоко убедени, че верни решения има. За да се стъпи на пътя за тяхното изработване, е необходимо наистина да има широки консултации, да се чуят гласа на протестиращите. Президента го обеща. Вашия глас ще бъде чут, каза той. Нека да го чуе сега, но нека чуе
и гласа на всички, които изразяват интересите на това общество. За да няма подмяна на причината, поради която хората са излезли на улицата. Веднъж така българите бяха излъгани през 90-та година. Вместо радикална промяна, вместо смяна на тази система тогава, всичките се втурнаха да правят една конституция, която ето как генерира непрекъснато, периодично генерира напрежение и хората излизат на улицата. Трети път свалят управляващи. Трети път вече се научиха да свалят управляващи. Единия път принудиха Петър Младенов да подаде оставка, след това Жан Виденов. Сега е едно правителство, което разполага с голямо мнозинство. Виждате, че не е само мнозинството. Ето го и гражданския протест, който е в състояние. И се да смени власт, която посяга на основните права и свободи на хората. Всеки, който ще влиза в тази зала, трябва да си дава ясно сметка, че хората знаят начина да го изгони, да го изгонят от тук. Трябва да е ясно на абсолютно всички, които искат да правят политика. И заради това трябва да се тръгне от национално съгласие. Заради това всички мерки, най-силните си стъпки, България извървяла, когато е имала национално съгласие. Или когато е имало голямо съгласие около ключови мерки. Къде са ключовите мерки сега за излизане от криза? Кой ще ги осъществи? Ще дойде господин Станишев и Орешарски. И как ще оправят енергетиката? С тия страшни забатачвания и с тия огромни задължения вътре, взаимни, непогасени и неспособно свалираща национална електрическа компания. Как ще стане тази работа? Нали трябва предварително тези неща да бъдат изяснени, за да се тръгне по верния път. Ние ви призоваваме всички и призоваваме президента. Дайте своите решения, защото от решенията зависи как ще бъдат решени проблемите нататък. Благодаря ви за вниманието. Реплики? Процедура? Нека да изчерпим репликите. Първо господин Гумнеров, първа реплика. Уважаеми колеги, уважаеми господин Костов, аз ще се позволя да не се съглася с вас. Велико народно събрание е нужно. Това го казваме, освен хората, го казваме и ние от коалицията не на Европейския съюз. Защото Великото народно събрание е призвано да промени правилата на играта. Правилата на политическата игра. Ако няма Велико народно събрание, ако правилата, по която се движи политическата система, ако правилата, по която функционира политическият живот в България, останат същите, то това означава, че статуквото няма да бъде променено не на тези избори, не дори на следващите, а и 100 пъти да се явим на избори. 100 пъти хората да излезат да гласуват, то нищо няма да се провери да се промени в тази държава. А хората искат едно, искат промяна. Защото на базата на тази промяна може да се тръгне към увеличаване на доходи. Може да се тръгне към всичко това, за което говорихте. Но тази промяна може да стане само с Велико народно събрание, защото то ще гарантира, че старите муцуни, които от 20 години от всички страни в тази зала управляват и създадоха това статукво, те няма да бъдат отново тук в този парламент и няма да продължават да си играят своите мръсни икономико-политически игрички. А ще ви кажа и още нещо. Вие говорите, както и много тук, сега предполагам, много мои колеги ще говорят за това, как трябва да се променя законодателството за единение и така нататък. Извинявайте, колеги, всички тези закони бяха направени през последните 10-15 години и 90% от вас, които ще излезете и ще говорите как трябва да се променят, на практика са ги правили. Така че вие нямате ни най-малкото право да говорите за промяна, нямате ни най-малкото право да говорите от името на хората и за хората. Защото хората просто не ви искат. Благодаря. Втора реплика. Дуплика, господин Костов.
Вижте, господин Гумнеров, моето право проистича от гласовете на 300 000 български избиратели. Вашето право не знам откъде проистича в момента. Аз говоря в рамките на доверието, което имам. Това, че вие сте дошли на акъла на сините, че Конституцията е дефектна и върху нашите предложения за нейната промяна от преди 12 години, това показва колко бързо мислите. Което е много насърчително. Значи, вижте как бързо озрява обществото 12 години след нас, стига до същите идеи. Това е много насърчително. Ако вървите в тази посока, след още 12 ще разберете и какво съм казал, като казах, че първо трябва да има консенсус, че трябва да има референдум, че трябва да има народна воля, защото иначе не можете да направите промяна в Конституцията. Ще го чуете и ще го разберете. Вижте сега, много хора са тук в тази зала, пребивават дълго време и не знаят защо сме тук. Не знаете и вие защо сте тук. Това не са правила на игра. Чуйте ме внимателно, защото сте дълбоко заблудени. Това не е игра. Ние се занимаваме с регулиране на обществени отношения посредством създаване на закони. Регулираме истински обществени отношения с истински регулации. Ние не си играем с вас на театър. Ако не сте го разбрали това, ако не сте го, щяхте да излезете и да кажете, ако сте го разбрали, щяхте да кажете, че не може с кошаревски протестиращи да се поднасят мерки за противодействие на вдигането на цените на ток. Това не е театър, това не е за пред телевизията. Регулират се сърцевинни, изключително важни и болезнени за хората отношения, които дават сила на един монопол да злоупотребява и отнемат силите на държавата да го обуздава. Или обратно. Това зависи от Народното събрание. Който е обесилвал държавата, за да не може да се противопостави на монополите, трябва да го признае, че е било дълбока грешка, увлечение по либертарианство, по социал-социализъм и не знам си какво, и да отиде към друго. Да каже, връщаме силната държава, връщаме силните регулации, карваме монополите в невъзможност да злоупотребяват с своето господстващо положение, защото това зависи от държавата и зависи от начина, по който са регулирани обществените отношения. Това е смисъла на усилията в тази зала. Радвам се, че ми дахте възможност да го кажа. Благодаря ви.